Ето това е мъфинчето. И сега да видим колко са меки всъщност. Са пак са от пълнозърнесто брашно. Оле, душици, душици. Да, прекрасно. Ви дам една малко по-здравословна версия на тези тиквени мъфинчета с крема сирнес, които ви отстрелях предния път. Знам, че доста от вас и аз включително се опитваме да си храним дечицата здравословно, ограничаваме сладко и всякакви такива неща, но това не значи, че трябва да ги лишаваме от тези вкусоти постоянно. Затова сега съм ви подготвила една рецепта, която е с пълнозърнесто брашно, с кокосово масло и кленов сироп вместо захар и всъщност няма яйца, така че това би трябвало да я прави веган. Не, че много разбирам, но мисля, че се пада така. Така че, хайде, чао! Така, по рецепта това, което трябва да имаме са 109 грама пълнозърнесто брашно или брашно от спелта, или нормално бяло брашно. Аз тук съм смесила пълнозърнесто брашно пшенично с пълнозърнесто брашно от спелта. Не знам, защото обичам да мешам нещата за всеки случай. 109 грама. Другото, което ни трябва, е тази половин чаша или 120 мл кленов сироп. Една бала тиквени подправчици и тиква. 182 грама тиква. По принцип хората я варят. Аз малко ще ви дам един спойлер, защо аз предпочитам да я печем. Спойлера сега. Говорим за спойлер. Защо е печена, не е варена. По принцип може и да я сварите, най-вероятно ще стане доста по-бързо, но самата тиква поема много от течности, след това става много рядка и кашка, такава като я пюрирате, което ще направи рецептите, които съм подготвила за днеска, доста трудни да им се постигне консистенцията и също така доста блудка. И сега се връщаме обратно тук. Значи 182 грама печена тиква, половин чашка кленов сироп, 109 грама пълнозърнесто брашно или пълнозърнесто от спелт и една бала подправчици. Сега тази тиква трябва да я превърнем в пюре като начало. Така, докато ние се занимаваме с тестото, тук загрявам фурната на 175 градуса. Аз вече обясних и в предишните мъфинчета, че мъфини се пекат там някъде 175-176 градуса. Не го изсилвайте на 200, няма да станат хубави. И както си му е традицията, сега ще смесим мокрите съставки и сухите съставки по-отделно. Като начало нека се смесим всички сухи съставки. Тук съм си подготвила мерителните лъжички. Трябват ни една чайна лъжичка и половина бак пловер. Някъде тук имам бак пловер. Ето ми бак пловера. Значи си взимаме нашата... Видяхте ли какво стана? Нямаме чайна лъжичка и половина. Сега ще пробираме тази работа. Така, имаме половинка, имаме и една. И сега ще си вземем една чайна лъжичка и половина бак пловер, който ще сложим при брашното. Една чайна лъжичка и половина бак пловер. Следващото, което трябва да си сложим е една четвърт лъжичка чайна солчица. Затова продължаваме с лъжичките. Една четвърт лъжичка чайна сол. Хоп! Прекрасно. Другото, което следва да сложим е по една четвърт лъжичка джинджифил и индийско орехче. Ето ми го джинджифила. Много обичам джинджифил и малко повече да е, няма да имам никакъв проблем с тази работа. Така, една четвърт лъжичка индийско орехче. Така. С стандартните тиквени подправки. Една 8 лъжичка карамфил. Ето ни е карамфила, който също е страшно силна подправка и ви окуражавам да не прекалявате с нея, защото превзема ароматите и всичко останало се губи. Затова тази ще я изравням.
Една 8 лъжичка карамфил. И това, което ни остана е 3/4 чайна лъжичка канела. Тази 1/4, ето е 3/4 чайна лъжичка канела. Така. Готови сме с подправките и съответно с сухата смеска. Ще ги разбъркаме хубаво, да се разнесе аромата наравно. Горе-долу, но после с миксера ще се разнесе пак. Така. Другото, което следва сега е да се смесим мокрите съставки, които в нашия случай са тиквеното пюренце, което ще е хубаво да е намачкано хубаво. Може би спасателчето ще стане по-добре, но ние сме семейство на експерименти. Така ще го преживеем. Все пак какво е живота без този експеримент в него? Така. Това е нашето тиквено пюренце. Хубаво обираме ароматната тиква. Насипваме си кленовото сиропче вътре. И си обираме кленовото сиропче, тъй като е единственото нещо, което ще внесе сладост на нашите мафини. И не искаме да е по-малко, отколкото приятно. Така. И последното, което остана е кокосовото масло, което може да замените съответно и с зехтин или с канола масълце. Аз обаче смятам, че аромата на кокоса прекрасно ще се комбинира с този на тиквата, така че минавам към кокосовото масълце. Оп. Насипваме и него. Плътно. Сега това ще го разбием. Така. Първо ще си разбием мокрите съставки, после към тях ще добавим сухите съставки, ще разбъркаме пак. Пълнозърнестото брашенце ви съветвам да го пресеете, тъй като поне в моето не знам дали е до марка, но в пшеничното ми пълнозърнесто брашно има цели зрънца и не е хубаво да попадне в мъфинчета, ще си изпечеш, някой ще си пукне зъбче. Значи ще ви се оплача, че не ми се е получило да го намачкам както искам с вилицата, затова сега пък ще ми се наложи да го пасирам. Така. Това, което сега следва е да си сложим вътре брашанцето. Така че добавяме на части брашанцето. Да не е цялото наведнъж. Разбъркваме леко, за да не хвъркне и да не стане всичко брашно. И слагаме остатък. Реално не е толкова течно, колкото става по принцип за мъфинчето тесто, но ще видим какво ще се случи. Както казах, ние обичаме да експериментираме. Малко прилича на тесто за софт кукис. Не видим какво ще стане накрая. Почти една тава. То е нормално, защото с двойно повече тиква предния път изпекохме 2 тави и половина от мъфинчетата с крема сирене, които може да видите в картата на клипа сега.
Така, ами това е. Сега го вкарваме да се пече за 25-30 минутки на 175 градуса и после заедно ще видим какъв е резултата. И аз ги правя за първи път, така че да видим. И така. Ще се видим след малко. Чао! Тук съм и мъфинчетата са готови. Оставихме ги 5 минути да изстинат на решетката на фурната. Първото ми впечатление, не съм ги пипала да колко са мекички, е, че всъщност изглеждат доста рошавки. Определено не е с гладкото кълпаченце на един нормален мъфин, но често казано има своя чар. Сега по рецепта трябва, съответно по желание, разбира се, напълно опционално, да се обърнат ето така надолу в малко разтопено маселце и да се поръсят с канелена захар. Аз винаги имам подготвена канелена захар вкъщи, защото ползваме навсякъде. И няма да разтапям сега много кокосово масло, аз имам и спрейчета, сигурно сте ги виждали, така че ще ползваме тях. Вадиме си кокосовото спрейче. Какво трябва да се случи? Пръскаме. Така сигурно ще му помогне да умекнем. И после взимаме канелена захар и ръскаме отгоре канелена захар. Ето това е мъфинчето. И сега да видим колко са меки всъщност. Спак са от пълнозърнесто брашно. Оле! Душици! Душици! Да.